Така, здравейте на всички, аз съм The Destroyer и днес искам да ви покажа малко ревю на компютърът ми. В смисъл, днеска го взех от преинсталация, защото звука не ми работеше. И така, имам нов микрофон и ме чувате. Така, първо ще започна с скайпа, ето го. От тук може да ме следите. Така, да се променя името. После ще променям глупостите. Нека започнем от процесора. Неговия процес... На този компютър, който снимам, той върви с Windows 7 Starter. Сервис пак 1. И така, оценката му е липса оценка на системата. Процесора му е Intel Air Platinum R4 KPU 3.00 там. Инсталирана RAM, инсталирана памет RAM. 1 гигабайт, но все пак не ми лагва толкова. Тип на системата. 32 битова операционна система. Перо и докосваме. Във виждането с перо или пръст не работи с този дисплей. Така, настройки на име на компютъра. Домен с работна група. Добре. Така, някакво друго инфо. Може и да снимам на GTA San Andreas, не знам. Може, не знам. Чакайте да си деинсталирам OBS, защото не ми тръгва. Който иска да се свърже с мен, да ми прати покана в Skype. Така. Сега да отидем в контролния панел. Да ви покажа моите програми. И компоненти. Ето ги. uTorrent, Adobe Flash Player 21, Adobe Reader X1, AMP3. Това е Shampoo Burning Studio 9.21, Bandicam, BS Player Pro, Diamond Tools Ultra, Fraps, Google Chrome, Java, Microsoft Office Enterprise 2007, Minecraft инсталацията. Всъщност това не е инсталацията. Firefox, така, Skype и WinRAR. Така, друго няма какво да ви казвам. Дано ви е харесал ревюто. Абонирайте се за мен. Какво друго да ви кажа? Може да почна да снимам на GTA San Andreas. Не съм сигурен. Чакайте, искам да си направя папка, да сложа тези глупости там, че постоянно папка за глупости. Папка с неща. Това слагам, Diamond, слагам това слагам, това Facebook слагам. Мозилата няма да я махам. Скайпа тук ще го сложа. Така. В центъра. Така, компютъра. Кошчето. Така, глупостите. Тук на това. И така, и вижте. Ето го Ето така тук.
Ами, добре, мисля, че това беше. Аз бях The Destroyer и дано ви е харесал клипът и чао!